Здравейте хора, днеска ще говорим за Brawl Stars. Да. И нека да започваме. От много време Brawl Stars са съобщили, че ще пускат Ultra Legends Brawler Case. Да, т.е. по-скоро тя се казва Case. Но по-големият въпрос е, кога ще я пускат, защото всеки я чака, но най-лошото е, че тя е 5500 кредита, а 5500 кредита въобще не се събират бързо, тъй че да. Абе, който играе Brawl Stars ще ме разбере. Аз реално казвам играя от 2025 година Brawl Stars и съм почти 30к. Никаква идея. И относно този евент с сушата. Случайно, вие колко сушата сте събрали? Защото аз съм събрал 100 и хората, които са повече купи от мен и знаят повече от мен за Brawl Stars, стали да ми кажете, когато вземеш, примерно, някакъв скин, някакъв евент, обаче ти този броулър го нямаш за този скин, какво трябва да ще даде ли да го събираш, няма ли да ти даде? Аз това, защото с нощи взех скина на Кенджи, оня, от от евента и не ми даде да го събирам, то това е лошото, че не ми дава да го събирам. Не знам какво се случва. То пишете ми в коментарите и се абонирайте за канала, защото лятото ще качваме много видеа. Тъй, че да стигнем поне... Айде! Една цел да стигнем, хора. Искам да стигнем до края на учебната година, до 125 дни до края на учебната година. Държим се. Да стигнем 30 последователя. Аз и това искам и раздавам в Brawl Stars джимове. Да гифвам, защото на мен ми дава. Така. И относно евента, на вас харесва ли ви новия евент? Защото на мен много не ми харесва. Защото то буквално грам не ти дава сушита. То буквално уж 8 сушита е възможно да ти даде, ама то това би. Реално казвам, много не е як евент, ама всеки има собствено мнение. Не ме хейтите. Но както и да е, то според вас ще пускат ли евент на Майнкрафт? Защото 100% знаете един профил в YouTube, Ванко. Той онния ден му гледах един клип, буквално вика, че супер сел април месец ще ли да направят нещо. Да, направиха. Мисля, че пуснаха Sushi евент, не забравях. И казаха, че и били са казали, че ще ли да пускат Майнкрафт евент. Това между другото е възможно. И да, реално казано, възможно е, ама малко проценти. И според вас, пишете в коментарите колкото ви... според вас, Brawl Stars ще умре ли? Както преди. Защото аз си мисля, че малко ще остане без играч. Аз шах да го питам, какво стана с Хайра? Хира или как се вика, защото той направи 200 в Brawl Stars и изостави цялата игра, смисъл той си беше чупил iPad-а. Как си да е, те много такива играчи вече... За бога, как мога да се задуша в Майнкрафт? Нищо. Ето как. О, шит. Окей.
И хора, смятам това видео да приключва вече и до нови срещи.